Това е семејството за Мустафа и неговиот дом. Силен гръб, до него гусум, любов без край. Дома им е крепост от чест, семейството им е техният рай. Тяхната сила, как се става мъж с дума, малката Зилия, неговата принцеса, светлината в неговия свят. За нея той е герой завинаги, ръката, която винаги хваща. Гусум до него всеки път, любов, която времето не руши. Изградиха дом.